Смяна. Говорим, спомниш стане. Значи, как добре ваши, те правиха уширогери. После аз винаги и уширогерите да закупиш ваши. Това е 5 и 6 упражнение. Имаме още 10 и 8. После орошите. Дигаш, хоп, натискаш надолу. Играл си? Да. Мачка ме. Следваме идеята да му издържа без да му откаже. Ама... Отказвам. Издържа, защото ние ние спарим повече не може да игра с други, той се помощи. И отказваме някак. Главата... 10 секунди, Сашо. Няма матч. Той е